Това е магнитометърът. С него ще видим дали има някакви смущения в средата, да не би тя да правят някакви наводки на системата. Ето, реагира на магнита. Сега ще включим системата. Данните, волтажа и консумацията. Да минем 104 вата. Така. В генераторната част. Тук би трябвало да има генерации, но извън системата няма никакви смущения. Ето. И сега слагаме близо до лампата. Ще хвана извода. Ето, така да се вижда и лампата. И пипам. Както виждате, няма някакви електромагнитни наводки от мрежата. Никакви електромагнитни наводки. Това са от самия отклик на системата. Така да направим. Тук ще допреме. Така. Нормално е да има отклик. Генерациите. Изключваме. Системата е изключена, няма нищо. Сега. Нормално е да няма никакви генерации. Ето магнита.